Здравейте, казвам се Христо Христозов и съм от проекта и право. Дойдох тук да ви покажа нещо, което е една общност от юристи, програмисти и други надъхани деятели. Създадохме преди 3 години един проект, който прераснал в магистърска програма, която е насочена към дигитализация на правосъдието. Има няколко проекта, които работим от 2013 до 2019. Индекс на зрелостта на интернет, представянето на съдебната власт, Big Data за разширяването на достъпа до правораздаване, правни предизвикателства на виртуалния интернет. Всяка година 1 милиард човека има нов правораздавателен проблем, който ние се опитваме да видим в 5 правни проблема. Те са семейни, заетост, престъпление, поземлени имоти, съседски имоти. 70% остават неразрешени и 30% от хората не предприемат нищо. Последици са насилие, влошаване на стандарта на живот, влошени отношения, здравни проблеми, психически проблеми. Това, което в момента държавата прави и ние сме взели всички да правят, е, че реално търсят решение в локален мащаб. Но глобалната цел на ООН до 2030 година 150 милиона човека да могат да предотвратяват и разрешат техните проблеми. Какво е необходимо? Много иновации и решения в мащаб. Това, което ние срещаме, е, че често сме фокусирани върху създаване нови правила, на нови системи, но нашия метод е друг. Да видим данните, какво се случва, да създадем условия трансформация и да се намерят иновативни решения. В момента, представям ви тази карта, която може да видите и на нашия сайт, иновациите в правораздаването почват да набират сила в световен мащаб. В Източна Европа има 41, от България са 3 от тях, които се опитват да дадат решение за достъп до правосъдието извън традиционния подход. Също, което е много важно, ви показвам този сайт, да видим, че 69% от паралигалс труда им може да бъде автоматизиран. 23% от труда на адвокатите може да бъде автоматизиран. Това, което е, виждаме, че от потенциала за автоматизация в правните професии и в съдебната система е доста голям, което за голямо нещастие в стартъпите все още в Legal Tech не са силно насочени. Това, което се случва традиционно, че по 200 години ние правим законодателни промени, институционални промени и се стараем да развием капацитета на държавните институции, което е устаряла технология и виждаме все по-малко и по-малко дава резултат. Необходими са ефективни иновации в правораздаването, усилия за създаване на по-добри или на по-ефективни правораздавателни продукти, процеси, услуги, технологии или идеи, които приемат от пазара правителството и обществото. Именно тук е мястото на Open Fest, да апелираме към много вас, които сте навити и надъхани в областта на иновациите. Ние заедно с Хил изследваме около 45 иновативни проекта в областта на правораздаването и видяхме, че за да има една иновация в правораздаването успех, те трябва да бъдат нужни на хората да искат да сътрудничат, иноваторите да не пристъпват веднага към решения, да преминават през прототипиране, тестване. Новите идеи в сектора на правораздаването винаги изискват коалиция. Приходите трябва да покриват разходите. Това е нещо доста важно за правораздаването. Запишете си този сайт, Hill.org. Това е Hill Justice Innovation Incubator. Ако вашия проект създава помощ за предотвратяване и решаване на лежащи правни нужди, помощ за решаване на правни проблеми в ежедневието им, подпомага ефективността на правосъдната система и има способност да подпомага милиони хора, т.е. вие сте правораздавателен предприемач и ние можем да ви помогнем. Ежегодно организираме заедно с София Legal Lab, лаборатория за правни иновации, и на всеки 2 години почваме да организираме хакатон и право БГ, за да мотивираме млади хора от IT бранша, заедно с свои колеги от правния бранш, да мислят и експериментират и да прототипират. На първия ни хакатон през 2018, колеги от Районния съд в Стара Загора показаха едно много просто open source решение, което управлява опашките пред съдебните зали. Вторите колеги от Works Around предложиха едно много добро решение, което подпомага изискванията на
да получаваме в реално време изискването за командироване на всички европейски страни. Резултатът от хакатона, всеки победител му даваме възможност да участва в глобалния иновативен форум. За хакатон и право 2020 до 31 март очакваме заявления, до 30 април селекция на участниците, кем хакатон и право през май, фаза 2 на 17 юни и финалните презентации ще бъдат 18 до 20. Целта е да изпратим поне един български проект на глобалния форум, защото правораздаването е свързано с доверие и щастието. И let's rock, let's innovate the justice. Благодаря ви.